Здравейте! Сега ще опитам да обясня концепцията за периферните и непериферните пръти. Ето тук имаме нещо. Направим синия цвят с стъклата. Виждаме, че стъклената повърхнина е разделена на участъци, които са триъгълни или многоъгълни. Триъгълните участъци са най-елементарната форма. Може имаме и многоъгълни участъци и затова, за да можем да ги опишем математически от една страна, а от друга страна, за да можем да направим формата на стъклото различна от равнинна, е добавена концепцията за фиктивните пръти. Тук на този чертеж нефиктивните са с бел цвят, фиктивните са с червен. Значи фиктивните пръти позволяват математическата обработка на нефиктивните пръти, а освен това позволяват задаване и на някаква визуална форма на стъклото, различна от равнинната. Като пример сега можем да покажем ето това стъкло. Това са периферни нефиктивни пръти, а вътре купола на самото стъкло е направен от фиктивни пръти. И сега го завъртиме. Виждаме, че купола прилича наистина на купол, но това за програмата не е от значение и тя си го обработва като обикновено стъкло. В някои случаи го приема за равнинно, в други случаи за неравнинно, и за да може да се правят такива интерпретации, за това служат тези фиктивни пръти.